Рано още съм по пижама, но вижте какво получих за добро утро от моя клиентка. Когато увеличихме калориите, повече протеин, повече полезни мазнини, тялото за 5 дни вече се отблагодарява и тя е свалила, въпреки че е увеличила количеството на калории, тялото й сваля, защото метаболизмът ти тръгва да работи. И това е поредното доказателство, че когато се храниме под минимума на калории, няма как да стане. Затова много е важно да храним тялото си правилно, за да може то само да регулира процесите в тялото и за 5 дни тя успява да свали, въпреки че сме вдигнали храната като калории, защото когато се храниш под минимума, тялото страда и задържа. Затова, мили и прекрасни дами, за пореден път се убеждавам. Не е важно да гладуваме, когато искаме да сваляме килограми, а е важно да приемаме качествените храни, за да може тялото да се чувства добре.